Već ću se izgubim li? Mesto idem na diskotekom Quick Generalja. Pešo, kako si, Pešo? Uredi se. Ste obite se ščupeni? Ne, upusti kako se mi nalaš. Mogu vi ni malo. Prokvatio, se traje da s onim redom prokvatio i kvata da je gledan. Umar i njakoj. Kad je kvata? Ne si ishodnite, bukucite. Момента търсим път на обратно и сме в гората и е малко студено и нямаме вода, нямаме храна, батерията ми пада, на Пешо батерията му пада и ще видим дали ще го бъде. Мисля, че и по тук ще има някаква пътека, виж, че като просека върда. Тоест, на къде трябва да поемем? Добре, дай му къде искаме да отидем. Как ще ти го даде, като няма начертан път? Нали, това не е София, не е Пловдив. Загубихме се! Загубихме се, хора! Трябва да звъним сега на... На Динко с хеликоптер. Да дойде. Ей, по там можем да се вържим към стария път на тази. Ами няма да е по-добре да се вържим? Да се вържим и да се приключим. За да може да е сигурно да има маркировка, не да вървим под път. Айде, насам ще се вържим по нещо. Да. Айде да се вържим с едно въже за някой клон. Това не е сигурното. Ама то не е сигурно, че ще стигнем до стария път. Тук... Въобще не знам на къде сме. В момента сме баш в средата на гората. Да. И нашия навигатор не знае пътя. Какъв навигатор? Какъв навигатор си? Какъв навигатор? За милиони. Какъв навигатор? Не се притеснявайте, вече всичко е загубено. Мале, дойдохме тук и капан. Кой ще мине пръв? Ще да го пробвам. Гледай, това има, това. Нещо сигурно го активира и пада надолу и люпс. И там това има някакви будли. Айде, Пешо. Айде, докато. Снимам. Не спеша, хвана. Снимам. И тук някак от нас е закъсал и си я паля лобан. Какво? Каква голяма поляна, а ние всъщност какви сме малки на нея, което ме навява на мисълта колко малки са на човек проблемите. Какви сме малки ние всъщност. Ето те почти не се виждат, като мравчети малки. А там пише малък кръг. Така че колкото и да сте зле, винаги има и по-зле. Това да ви успокоява. Защото ние сега пътя не го знаем. Лутаме се от... От вече час и половина. И... Е 5 часа. А утре сме на работа. Студено ни е. Не е добре. Ама пък приключение и сме живи, и сме здрави, малко мъдри мисли. Да, точно там. Тоест, ще стане ли? Надолу ли? Да бе. Значи трябва да продължим надолу. Да. Добре, измисляхме го, продължаваме надолу. Нива да покажем по-найде. Айде да видим. Кой става сега? Ам, бего. Значи сега. Обръщаме го да гледа както и ние гледаме. Сега, ние дойдохме ето от тук. Ето е тази беседка, нашата. Сега, това насам е пътя назад, който е. Това е пътя на там. Това, който стърче е то горския път. Значи трябва да идем надолу с две дни. Да, трябва да идем надолу, за да може... Ай, сега ще пробваме, ще видим. Да се стигнем до където трябва. Ще останем
са. Но, например, не знаеш какво. Можеш да получиш тавани, това ли, това, да? Да. Сега, не знам дали там се зарубва. Или какво му е съмен. Още не сме сигурни дали, дали нашия път е насам. А, ето е беседката, бе! Е, виж, е там! Е, го това е, е го... Е, е някаква къща. О, на прав път сме. На прав път сме, а ако не, ще спим в къща. А, мисля да ядеме пешо, защото е вегетарианец. Пешо е равно на прасе. Боги, ти имаш запалка, нали? Да. Екстра. Ето тук, паднало е дървото. А ръката, трябва да стигнем от другата страна на ръката. Без паника? Без паника. Не се притесняйте. Тосва, умира. Вече всичко е загубено. Чакайте, дай добър вас. А тази къща, да. Нямаше ми падне батерията, ама няма спре да снимам. Охо, тук някакви дървета са падали. О, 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 и аз щях да падна. Я да видим сега. Пешо, да се притесняваме ли? Отговорът е... Добре, той има... Отговорът е ясен. Вече не е забавно. Мост няма. Добре, вижте, тук е ръката, не е дълбо. Реално. Може да се събуем да се там ли трябва да отидем? Мост няма. А, лесна работа, ще минем. Няма проблеми. Не, не, е от там и е под ваша мина. Ще минем по едно това. И после по ей това. Забуваме се и прецапваме. Как ще се забувам, бе? Ама ние добре, че си бъхме взели резервни обувки. Имам обувки, парата. Айде, сега ще видим какво ще правим. Кой ще първи да прегозяваме ръката? Боги, е там ни е пътеката. Боги, мисли. Чакай, замисли една гега. Ай, събличи се, събличи се. Не бе, събуй се. Там има чешма. Ще пием вода по нея. За една пръчка да пием. Тя не работи, бе. А, не. Няма и вода да пием, значи. Мале, мале, мале. Няма ли? Вземи си ги тези, тук ще ги оскачиш. Ще си ги дума. Ще ги донеса. Айде, Боги. Давай, бе, какво? Може да се държа, защото... Аз мога, бе, спокойно. Тя е голяма, бе. Добре. Боли. О, не. Ужас. Айде, голи, опаши ни. Боси, боси, опаши ни. Да, спокойно. Когато няма мост, ние сами правим мост към другия край. Боси, ама... Момчета, кажете къде сме? Ръката. Финалната права. Единственият проблем сега е дали колата ще е там. Поктите на ада. Излизаме. Този дявол не е случайно тук. Все пак, след толкова много приключения, загуби, щяха да ни бият в кърджали. Аз блъснах колата два пъти. Губиха ме 210 лева фишове. Всичко си струваше. Пожелавам на всеки един да му се случи такива неща. Успяхме и сме живи.
сега се прибираме към София.